края на миналата година българите от цялата страна поискаха и получиха оставката на това правителство. Най-удобният вариант за олигархията щеше да бъде аз да остана на поста и на следващите избори те да се върнат властта. Само че, вие знаете също така, че българите поискаха да се сложи край на този корупционен модел и на беззаконието. И аз за това считам за свой дълг да отговоря на техните призиви и да настъпя в парламентарната политика. Поисках, разбира се, и прошка, защото 9 години са много време. Нормално е да се допускат грешки. Доверявал съм се на явно неподходящи хора. Навсякъде, където бях и страната, хората очакваха да предприема действия, които излизат извън обхвата на правомощията на президента. И за тези 9 години, в които те чакаха явно да създам партия, тяхното търпение се е подлагало на изпитание. Затова наистина аз се извинявам още веднъж. Да, но господин Радев, вие бяхте подозиран, обвиняван и питан през по-голямата от част от тези 9 години, че вие подготвяте тъкмо това. Че вие подготвяте един момент и използвате президентската институция, президентското кресло, за да може в един момент да го капитализирате в своя политическа партия. И сега това става, нали така? Тъкмо обратното. 9 години аз ходих из цялата страна, хората настояваха да създам партия. Но аз се въздържах, въпреки че много избори имах от тогава, аз се въздържах, защото очаквах и се надявах политическата класа да отговори на очакванията на гражданите. Това обаче не се случи. Видяхме го и след протестите през 2020 и след 2025 година. Нещо повече. Сглобката уби надеждата на българите, че може да има алтернатива на корупционният модел, защото тя на практика легитимира олигархията. Затова и стигнахме до днешната патова политическа ситуация. И повярвайте ми, да правиш партия, да влизаш в българската политика точно в сегашният момент е неблагодарна работа. Но това е нашето призвание. Тоест вие взехте решението, когато правителството подаде оставка, така ли? Не го взехте Нито за минута. Аз не съм използвал поста си на президент на Република България, за да правя партия. Но пак казвам, аз обикалих цялата страна. Не мога да ви опиша, особено последната година, при всичките ми срещи с хора по градове, по села. Думите към мене бяха само едни и същи. Господин президент, създавайте партия, слизайте и да отиваме на избори. Това го чувах от всякъде. И сега създавате ли партия? Как ще участвате на изборите точно? Вие виждате, че олигархията бърза да запази всяко едно име, което се завърти в публичното пространство за партия или коалиция. Даже вчера четох, че се е завъртяло някакво име нашата България и веднага е запазено. Виждате, че тези хора се опитват с административни мерки да пречат на изграждането на един такъв проект. Даже се създаде една специална партия преди няколко месеца, която наистина да разбърква картите в това пространство, където се очаква евентуално да играе аз. Но за това не мога да ви дам никакви детайли. Искам само да призова хората да имат готовност за реакция във всеки един случай, когато властта отново ще се опитва да ни спира с недемократични средства. Не е ли крайният срок в момента да кажете как ще се казва тази партия и как ще участвате на изборите всъщност? Българското законодателство много ясно регламентира какъв е крайният срок за регистрация на изборите и на партиите и на коалициите. Какъв е крайният срок за обявяване на листите. Така че бъдете сигурни, ние ще се вложим в този срок, но при това ще се въздържа от даване на детайли. Включително няма ли да кажете поне, ще ползвате ли своя регистрация или ще използвате регистрация на някоя политическа сила? Знаете, че законодателството в България отнема няколко месеца. Минималният срок е реалистичният поне 3 месеца, в който трябва да се регистрира собствена партия. Вие мислите ли, че в нашата съдебна система, която явно рапортува на своите сенчести началници, няма да има пречка в последния момент? Така че аз на създаване на партия сега не мога да разчитам. А чия регистрация ще използвате? Както ви казах, не мога в момента да ви обявя, но има най-различни възможности. Поне да кажете категорично, партия ли ще правите? Собствена партия ще прави, това подлежи ли на съмнение? Партия ще правим след изборите. Но към момента не е възможно да се направи партия, която да участва на тези избори. Но партия ще правите със сигурност. Затова влизам в политиката. Имате ли договорка за взаимна подкрепа с президента Илияна Йотова, включително и за това кой да бъде служебен премиер? Нашата взаимна подкрепа с госпожа Йотова проистича от споделени ценности и нямаме нужда от никакви договорки. Тя е изправена пред голямо предизвикателство по някакъв начин да смекчи резултата от похищението на българската конституция. Така наречената от мен домова книга. Виждаме какъв е ефектът в момента. Ние изпадаме в някакви комични ситуации. Това не е нормално, това не е сериозно. Да правим по такъв начин кастинг на служебен премиер. И нещо много по-важно, което съм го заявявал и друг път, ние изкривихме длъжностната характеристика на тези иначе важни за държавата длъжности. Гуверньор на БНБ, омбудсман, председател на Сметната палата, председател на парламента.
техните заместници. Всички тези хора, нали не се правите илюзии, че когато се назначават в длъжност, се избират в длъжност, тези, които ги избират, се водят от техните, преди всичко, професионални качества и съответствие за съответната длъжност. Не. Те се водят от призмата на това, че могат да станат служебен премиер. И това е огромен проблем. Да, но пред президента Йотова в момента има поне 5 възможности. Въпросът е, преди вие да напуснете поста, договорихте ли се с нея кой да бъде този човек? Категорично не. Госпожа Йотова е човек с голям политически опит и тя като президент ще вземе своето решение. Аз не се меся категорично в нейната работа. Коя е голямата ви цел, господин Радев? Искате да накажете някого или да промените нещо? Както ви споменах, аз обикалям непрекъснато страната и установявам, че моята цел съвпада с голямата цел на обществото. А това е да променим България така, че който е прегрешил, да има санкции. Да живеем според нашите закони. Да сложим край на ерозията на държавността и да укрепим институциите, които не работят. Погледнете само съдебната система, която вече не гарантира справедливост. И това не може да продължава повече така. Аз не обещавам възмездие, но обещавам правила еднакви за всички и които да се спазват от всички. Моята цел, голяма разбира се, това е България да се развива като свободна, демократична, модерна европейска държава. И трябва да сме много наясно тук, кое е голямото предизвикателство пред постигането на тази цел. И това е олигархичният управленски модел. Това съчетание на концентрация на публична власт с заграбени огромни публични ресурси. Не само този модел уронва държавността. Той спира нашето икономическо развитие. Той изкривява пазарните отношения, рекетира бизнеса, заграбва собственост. И вместо фокусът да е върху развитието на една прогресивна иновативна икономика на базата на свободна конкуренция, на производителност на иновации, фокусът е върху разпределение на публичен ресурс по непрозрачен начин. А последствията са дълготрайни и много тежки. Това е бедност и неравенства. Това е отказ на цели важни публични системи. И когато казвам неравенства, тук сещам за Джозеф Стиглиц, един от водещите икономисти на нашето време, неговата книга «Цената на неравенството». Да, защо? разговарял съм с него, да. Да, за неравенствата, защото той именно прави една връзка между олигархията и нивото на неравенство. Това е много важно. И тук това е много ясно доказателство за мощта на българската олигархия, защото ние сме абсолютен европейски шампион по неравенство, коефициента на Джини. И е интересно, само за мен това е важно, интересно е развитието на тези неравенства. Ако се върнем 2009 година, когато Борисов идва на власт, всички страни от източния блок сме на средно, около средно европейско ниво на неравенствата. От там нататък всички останали страни, Полша, Чехия, Унгария, дори Гърция и така нататък, Румъния, те запазват, а повечето от тях намаляват неравенствата. Единствено България тръгва стремглаво нагоре и поставяме абсолютен европейски рекорд от 41% на коефициента Джини през 2020 година. Това говори много, защото неравенствата спъват демократичното ни развитие. Те ни пречат да се поставим, да изпълним която и да е голяма национална цел. Затова основната цел е демонтаж на този управленски модел и укрепване на държавността. Защото ако не го постигнем, всички следващи управленски конфигурации, техните социални и икономически програми отново ще попадат в плен на олигархията и ще се провалят и отново ще бъдем на последните места в Европа по стандарт и качество на живот. Затова с моя екип ние работим по една всеобхватна програма, която да пресече достъпа на олигархията до държавното управление и до политическият процес, да пресече достъпа до артерията на публичните ресурси и да защити рекета от бизнеса от този рекет, който предлагат. И много важно да изградим институционални модели, които да не допускат повторно завладяване. Броих на ум колко пъти казахте думата олигархия, мисля, че повече от 7. Как с тази олигархия България беше допусната в сърцето на Европа, в Шенген и в еврозоната, ако всичко е било толкова зловещо, колкото го описвате? Не мога да кажа, че е зловещо, но тук отговор е, че много хора, които бяха на протестите, те също подкрепят Шенген и еврозоната, но това не им пречи да разбират и да усещат и да са убедени, че в България има олигархично-мафиотски модел. Ако трябва да говорим с други факти, как се влиза в еврозоната, когато имаш проблем с два основни критерия – инфлация и дефицит. За инфлацията проявяваш повече гъвкавост, съобразно отделни индикатори на хармонизираният индекс на потребителските цени. Спомняте ли се, че за една вечер таксата за болничен престой беше намалена от, ако не се лъжа, от 5,80 на 1 лев? Кога сте виждали 600% намалени? Ето така се влиза и в тази референтна стойност за инфлацията.